Чифове идвате и играете до тук. Заредил ли бе? Не знам. Заредил ли бе вече? Да. Всички чифове играете тук. Леопардите идват всичките тука. Аз ще мина да засветя. Естер, ето идваш да играеш някъде тук от Заря. Останалите така. 3 конга искам да останат тук на високото в базата. 3 конга искам да играят тук отпреде. Манчикора искам да дойде някъде тук и така се хареса един храст да свети. Аз въртя насам. Оставам база. Мико, извинявай, леопардите е тук мисля, че каза на тази къща. Да, сапортна на мене. Манчикора, като дойде да свети някъде тук в началото, може да има един есконг да сапорте. Имате ги. На кроса. Чифтените вземате позиции, играете на купол. Есконгове имате отзад, ще пазят, не могат да въпушнат. 3 казах да са есконговите, в момента са 2, къде са есконговите. До тук играете на купол. Един есконг да от еко, есконгове отзад, един да дойде тук. Тук казах 3 есконгове. Има само 5. Добре, един да отиде там, пушеме от тази страна, ако ще ги посрещаме. Един есконг да дойде тук. Отивам. Някой друг, ние сме отзад. Другите отзаре играете за малко. Да, бе, тия. Отзаре ме достатъчно да останете само един или два. Чифовете наливат и къдва пушнат. Леопардите. Libyan. Браво за Ивяра. Не помня, къде отива напред. Нямам изстрел тук. Посрещате ги просто там на купол, не могат да вземат в момента. Имате есконгови отзаре, чифтените, леопардите. Есконговите трябва да ги пазят, да не могат да... Как на тест? Бомби, когато решиш къде се ползваш. Да мине най-тия напред, че нямам изстрел. Мини, ако имаш нужда. Който прецени, че трябва да мине 10, 20 метра, 50 метра напред да го направи. Въпросът е да не се налива. Не ги репушваме, просто ги стреляте и чакате да се налият. Ще ги имам странично. EBR. Иде 8. Ударя го EBR със сигурност. Есконговите отзаре, идвайте напред, тук да репушите 277. Естер В, светнах Естер В. Ако има някой, то го няма. Трябва да го може да го има някой. Нямам договори, мога да демонстрирам. Добре, вие ги правите лека по лека. Сега ще ви го светна пак Естер В. Ето го. Идо, стой си, само пази. Ела до мен. Този свят, за какво трябваше да го оставите да мали? Репушвайте ги тук и ги оправите. Давайте. Конга, Манчикора отиде да убиеш Ибяра. И давайте напред. Репушвайте ги. Конга, идвайте тук напред и ги оправите. Това конг да идва и той, двата конга влизате, репушкате тези долу в ниското заедно обаче. Изчакайте ако трябва конговите и така. Правилно всички. И това ми блокира играта. Де, бъй! Право така. Сгъни го. Ево, Дидо. Това беше целта да ги... Защото нашите тия кросваха много гадно там. Да го отвлечем внимание. Да. Аз умрях като в царя.
Имаш ли заблъскане, бе, така? Това, ако беше го обучил, ще Как ще ми даде баунс, бе? Имам, бе. Ти трябва да вземеш повече, бах ти. Странно.